Здравейте, скъпи приятели! Казвам се Драгомир Мирчев, на 74 години и съм лекар по професия с 3 признати специалности. Имам над 40 години стаж, включително и работа в чужбина. Наред с мисията ми на лекар, другата ми голяма любов са изкуствата. Музиката, изобразителното изкуство, литературното творчество и художествената фотография. Получавал съм многократно национални и международни награди в тези области и съм имал честта да представя моята авторска музика на различни арт-форуми в Босна, Италия, Германия и Австрия в периода 2019-2024 година. За мен е особена радост и чест да участвам с авторска клавирна композиция в 7-я виртуален международен музикален конкурс фестивал Аз уча музика 2025. Желая здраве и успехи на всички участници, а на уважаемото жури приятна работа. Благодаря за вниманието.